помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Изиграхте една контрола, вчера загубихте от Динамо Киев. Ти беше основно действащо лице. Е, играхме така, играхме особено първото по време, играхме добре така. Но пак не може да отбележим тези положения, които ни се отдават и накрая загубих. Много добри думи каза за теб треньора на Динамо. Тони. Радвам се. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.